Здравейте! Добре дошли на всички участници, регистрирали се в нашия безплатен вебинар "Кариера с френски език", краткото му заглавие. Благодаря ви, че в четвъртък вечер сте отделили от времето си, за да получите ценни съвети, да бъдете с нас. Аз съм Нина Чочева, преподавател по френски език, кариерен консултант и организатор на това събитие. Споделям своята презентация, за да ви покажа за какво ще си говорим. Нашия вебинар се казва "От студент с френски до координатор проекти" и мой гост е госпожица Славена Георгиева. Здравейте! Здравей, Славена, по-късно ще и дам думата. За какво ще си говорим в нашата среща? Ще ви представя дейностите на Франколандия накратко. Ще си говорим за кариерно консултиране за ученици и студенти, за историята на успеха на Славена и в края ще имате възможност да й зададете въпроси. По-подробното ми представяне е, че освен преподавател по френски език с опит вече 15 години, аз имам и докторска степен по френски език, която придобих в Пловдивския университет през 2014 година. Участвам като жури в езикови състезания. Консултант съм по кариерно ориентиране за ученици и студенти с международно признат сертификат. Използвам възможността да кажа, че нашия вебинар се състои в седмицата на франкофонията. Днес е 21 март, а международният празник на франкофонията беше вчера, на 20 март. И по този повод искам да споделя с вас най-новия проект, в който Франколандия участва. Това е първо национално езиково състезание за ученици с френски език. Франсиада. Франсиада – състезание за ученици франкофони. Франколандия и аз заедно в партньорство с фондация Меню Балкански организираме това състезание. То ще се състои на 11 май тази година в гимназията за изучаване на чужди езици Румен Ролан в Стара Загора. И както тази седмица казвам, франкофонията не е приключвала в Франколандия, напротив, тя е основна дейност. Какво правя в Франколандия? Основно преподавам френски на ученици от 8 до 12 клас. По-сериозно застъпена е сертификатната подготовка за френския сертификат Делфт Полер. В годините създадох своя собствена методика за подготовка. Написах и свой помагал, който да ми помага в работата с учениците, и тази последователност през изминалата година на предпоследната сесия през юни 23-та даде най-добър резултат 90,50 от 100 точки на моя ученичка. Сериозно работя по ДЕЛФ. Друга основна линия на дейностите в Франколандия е разговорен френски, защото смятам, че това е нещото, което остава след завършване на езикова гимназия, нещото, което трябва след това и в личен, и в професионален план, т.е. разговорни часове, разговорни курсове, за да бъде френския приложен на практика. Диагностика преди изпити по френски език за ученици, които не познавам, които просто имат нужда от помощ и обективно мнение. Те се състоят в еднократни консултации, както по конкретна тема, така и по друго задание. В Франколандия
се насочва и към френски за студенти. Имам достъп до тях по различни програми и факта, че съм преподавала в Пловдивския университет също е важен. На студентите помагам в същата сертификатна подготовка, но на тяхното съответстващо ниво за ДЕЛФ. Също в разговорни курсове, които им помагат да намерят работа с френски, където има разговорен френски, да минат успешно интервю на френски или да заминат за чужбина и да се чувстват уверени да говорят в франкофонска страна. В годините опит винаги съм си говорила на много достъпен език и с студентите, и с учениците, и винаги ме е интересувало какво смятат да правят, дали след училище, дали след университет. Винаги съм давала повече от френския, като контакти, информация, препращала съм към различни институции, превеждала съм писма, коригирала съм CV-та. Това в годините се разви и кариерното ориентиране за ученици и студенти при мен дойде от само себе си. Първо исках да разнообразя дейността си в Франколандия. Второ, да бъде по-професионална услугата кариерно ориентиране за ученици и студенти. Трето, но всъщност то във времето се оказа първо, се оказа, че това е много необходима услуга за сегашните и ученици, и студенти. Защото нашия живот се промени много през последните 5 години, защото образователната система е различна, не е тази, която беше по мое време, не е тази, която беше в университета, когато ние с Славена се запознахме там. Така че се оказа, че и учениците, и студентите имат нужда от помощ, от подкрепа, от ориентиране, както в света на университетските дисциплини, така и в света на професиите. За мен беше и продължава да е изключително интересно да консултирам различни ученици с различни интереси и да виждам как те, като намерят своята област, която отговаря на силните страни, интересите, уменията, вече тръгват по-уверено по този път. Аз не спирам да уча и последното ми обучение наистина за кариерно ориентиране с международен сертификат, с който да се чувствам по-уверена в тези консултации. И така, френски за кариера с чужди езици, това са основните теми, по които аз организирам уебинарите на Франколандия. И са безплатни, защото искам успешните истории на моите гости да достигнат до учениците, до студентите, всеки да намери това, което в момента е подходящо за него и да поеме по-подготвен към пътя на професиите. За мен е изключително удоволствие да представя една моя много старателна и прилежна студентка от Пловдивския университет, госпожица Славена Георгиева. Славена, здравей! Представи се. Здравейте на всички! Първо благодаря за поканата и честита седмица на франкофонията. Много се радвам, че точно тази седмица аз съм гост при вас. Накратко се представя, казвам се Славена. Между 2013 и 2017 година завърших в Пловдивският университет със специалност лингвистика с информационни технологии, като първият език ми беше английски, а вторият френски. За наша радост, вие ни преподавахте 4 години от първи до четвърти курс, като бяхме разделени на 2 групи и самата програма в университета предвиждаше овладяването на английски до ниво C1, C2 и френски до ниво B2, B1. И така бяхме заедно с вас между 2013 и 2017 година. Другото, което помня също
от студентските ми години е, че понеже курсът нашия беше по-голям с английски и френски, около 30 човека и бяхме около 15 на при вас, т.е. бяхме разделени на две групи, но от другата група бяха чули, че сте много добър преподавател и не знам дали помните, но някои ученика от другата група помолиха инспекторката да ги премести при вас и така от 12-13 човека станахме 20+. Но този факт много ви зарадва, така че продължихме около 20 на човека от 30 при вас. Славена, много ти благодаря за това припомняне, защото 2013 е много далечна за мен. Винаги си спомням първите часове, но не знам по каква причина с вашата група не си го спомням. Ти специално и вашата група си пример за това как можеш да започнеш да учиш френски от началото, от азбуката и в рамките на 4 години с редовни посещения в час по френски, вторият език да достигне до необходимото ниво, че ти да се явиш на интервю за работа с английски и френски и тръгвайки от тогава до днес, ти да бъдеш в една и съща фирма с тези два езика. Който иска, може. Да, Тогава се случваше в университета. Радвам се на тази среща и интересно ми е да чуя, че съм била такъв преподавател отстрани. Да, наистина. И помня също, че в началото давахте доста домашно и след всички бяхме, ма как сега, нали сме в университета, би трябвало да е малко по-лесно и малко много ни идваше, но още може би няма и месец. След това, като свикнахме на вашето преподаване, домашните и всякакви такива неща изобщо не бяха проблеми, понеже една от съкретарянките ми беше също ваш ученик, двете ги правихме и даже по едно време си правихме и състезания, коя по-бързо ще ги направи и се ги сравнявахме. Естествено имахме много различни отговори. На другия ден се чудехме коя ли от нас е познала и вие много се забавлявахте от този факт. Така че Винаги съм се стремяла на вас и на френският, със сигурност нямаше да съм тук и се радвам, че поддържаме връзка все още. Аз също се радвам на обратната връзка. Винаги и с студентите още повече. Тогава в случай съм държала на добрата комуникация, на по-близката комуникация, по-скоро на доверието. Аз пък си спомням, че сме пили кафе заедно. За мен това никак не беше проблем. И винаги всичките студенти съм се разбирала много добре. И факта, че поддържаме връзка и ви следя като успехи, много ме радва. Наистина много ме радва. Поменахме вече, че работиш в една и съща фирма. Най-добре би било да тръгнем от самото начало. Как намери, как попадна на фирмата Data Pro? Можем да й кажем името. Аз също съм имала контакти с нея. Как попадна там и как започна? Как започна? Ами да спомена първо, че от средата на 2017 година, т.е. тази година ще станат 7 години, работя в ADATA Pro като координатор на проект. Относно компанията, ADATA Pro, или както наричаме ADP, е българска компания с над 20 години опит в сектора на бизнес и медийният анализ. В началото на 2017 година в университета един от избираемите курсове беше аутосорсинг на бизнес информационни услуги. Тогава ни преподаваха двама представители на компанията и за наша радост това беше един от интересните курсове в университета и поради тази причина почти целият курс лингвистика с информационни технологии, независимо дали бяхме с френски, испански или с немски, почти всички присъствахме. Помня, че говорихме много за маркетинг, за реклама, за пиар и най-вече как правилно да търсим Google, за да намерим нужната за нас информация. В края на курса помня, че един от HR-ите на компанията дойде и ни запозна с какво се занимава Data Pro и спомена, че който има желание може да подаде CV-то си на предстоящият кариерен форум и да кандидатства за позиции на както на 4 часа, така и на пълен работен ден 8 часа. Още тогава проявих интерес, направих CV, принтирах го и
Деня на форума го занесох на HR на компанията, като му споменах, че съм от Пловдивският университет и че в момента ме интересуват позиции на 4 часа, защото в този момент, мисля, че се падаше април месец 2017 година, ми предстояха и държавни изпити и не бях сигурна, че мога да работя пълни 8 часа. И така, не след дълго започнах на граждански договор на 4 часа. И общо взето така започна моята история. Мога да разкажа малко за процеса на интервю и на тестове. Да, момент, ако обичаш преди интервюто, можем да обобщим, че тези кариерни форуми, посещенията на фирмите в университетите, започнали тогава, ти казваш 2017, сега са още по-засилени като процес, в обществото вече са по-познати и препоръката е към учениците и към студентите да следят за тези форуми, да бъдат активни в тези форуми, защото това е най-добрият начин за връзка директно с фирмите. Точно. Аз постоянно, всеки ден го казвам, от вас зависи кой ще ви забележи. Ето, ти си била на лекцията, можеш и да не бъдеш. Да. Те са казали за кариерния форум, ти си отишла, можеш и да не отидеш. Да, можеш и да не си подадеш CV-то, но ти си проявила активност, впечатлила си се от възможността за 4 часа, което за студент е много окей. И много важното нещо да отбележим е, че и тогава, и сега наемат без опит. Без опит. Ти тогава си била 4-ти курс, 2017-та, каза държавните изпити. Сега вече има възможност дори и от по-рано. Тоест, залагайте на чуждите си езици, които и да са те като комбинация, бъдете активни и търсете директна връзка с фирмите. Да. Това беше съвет към тези, които ни гледат и слушат. С един прост Google Search, примерно ако в момента набишете кариерен форум 2024, Пловдив, София, Велико Търново, примерно със сигурност ще излезе подобен форум във вашият град. Даже доколкото знам, ако сте от професионална гимназия, още от 11-12 клас различни фирми започват да обикалят и да преподават лекции или да набират кадри. И защо не просто да се представите и да обсъдите с нещо подобно? Точно така, от тогава, от 2017 до сега, света се промени, инициативите са много разнообразни и понеже бизнесът изпитва глад за, как да кажа, за проактивни, за обучени свои работници, предпочитат да слязат дори на училищно ниво, за да ги научат те и да останат по-дългосрочно във фирмата. Тоест, в рамките на 7 години тези промени са положителни, както за учениците и студентите, така и за бизнес. Следващия етап, който ти си минала, е твоето интервю. Как протече интервюто ти? Какви по-специфични неща тогава са се случили, ще ги препоръчаш и сега на учениците и студентите? Ами лично при мен и доколкото знам до днес в компанията, но да не ви объркам, когато аз кандидатствах, първо започнахме с 2 езикови теста по английски и френски. След това, ако минеш тестовете, тогава има интервю. Помня 2 теста по английски и френски, защото доста трудно ми се сториха тогава. По английски лично беше C1 ниво и беше около 2 часа. Помня, че всички въпроси почти бяха отворени и доста трудно ми беше. И мислех, че по френският, понеже е втори език, ще е уж малко по-лесно, защото трябва да е B1 ниво, но всъщност беше толкова трудно. Както и английския, отново имаше много отворени въпроси, понякога и затворени. Втората част от теста беше доста комплексен медиен текст на френски, ако не се лъжа, между 500 и 1000 думи, като условието на задачата
беше, може би, с около някакво изречение, тип около 100 думи, примерно, да напише за какво става дума в текста, като беше подчертано, помня, че по никакъв начин не мога дословно да превеждам, нито да ползвам Google Translate. Естествено, с разни сайтове, тип преводачи, мога да си помагам за дума, която не знам и така нататък. Мога да правя каквото искам, реално, може да отворя интернет, но те имат... те ще знаят, ако аз със сигурност съм използвала някакъв вид преводач. И този текст, мисля, че не повече от 45 минути съм имала. Час не мисля, че беше, защото помня, че бях много впечатлена, че много кратко време имах за този текст и помня, че текстът беше за някакви Боинг самолети, просто беше някакво чудо, но в крайна сметка явно съм минала с добро ниво английски френският, заедно с текста и не след дълго те ми писаха мейл, че съм се представила окей и ме поканиха на интервю. Само момент, извинявай, до тук да кажа. Скъпи ученици и студенти, тези тестове оценяват вашето общо владеене на езика. Тук сте оценени обективно и никой няма да ви попита и няма да се интересува конкретно какви са ви оценките в училище. Тук вие показвате как може да редимирате текст. В различните фирми от този сектор се изискват различни умения с езика, но езика трябва да е на ниво. Да, Славена, може да... Точно като споменах това, тогава си помислих след теста и медийния текст, че дори да съм се представила добре по-английски, по-френски в университета, в училище и така нататък, тук реално в работна среда ще си проличи в крайна сметка дали съм се справила окей, защото може съм била отличничка при вас или при преподаващия по английски, но ако не се бях справила добре, явно все още нещо куцве, но за моя радост се представих добре и не след дълго мисля, че ми се обадиха, защото помня, че много се зарадвах и веднага звъннах на мама да й кажа. И интервюто, често казвам, не помня кой знае какво, но помня, че беше дистанционно и кратко, защото все пак кандидатствах за граждански договор на 4 часа, така че предполагам, ако кандидатствах за 8 часа на пълен работен ден, ще да е по-дълго. Понеже нямах почти никакъв работен опит, въпросите бяха по-общи, какво съм учила в университета, защо точно тази специалност съм избрала, какво мисля да правя за бъдеще и подобни въпроси. И като съвет... Само да уточниш, Славено, само да уточниш на български или на английски беше интервюто? Доколкото помня, беше на български. Да не ви излъжа, но помня, че беше на български. По-скоро да е било, да. По-скоро на български беше. И тук би искала да кажа съвет за тези от вас, на които им предстои първо интервю. Аз лично бих препоръчала на един лист или да го напишете в Word, няма значение, може и на компютъра, 10-15 най-често задавани въпроси на всяко едно интервю. Като ако напишете в Google на български, английски, френски, със сигурност ще ви излязат няколко въпроса, които със сигурност ще ви питат. Например, първият въпрос сигурно ще е разкажи ни за себе си. Тук най-вече, поне според мен, интервюиращият ще е HR и ще ви разпитва въпроси по CV-то си. Според мен с някои изречения спокойно може да му преразкажете вашето CV, без разбира се дословно да четете. Ако тък му завършвате и нямате никакъв опит или много малък опит, спокойно може да наблегнете защо сте избрали специалността, която сте завършили в университета, какво ви е дала тя и ако сте имали някакви стажове или дори малък работен опит. Друго, което бих казала, че ще ви питат със сигурност е защо кандидатствате за тази позиция, като тук съветвам внимателно да разгледате социалните мрежи на компаниите. Това включва, примерно, LinkedIn профил, Facebook профил, вебсайт и ако е голяма международна компания, най-вероятно в сайтът им ще има достъп до годишния доклад и там може да прочетете първите няколко странички, които разказват за историята на самата фирма и според мен, ако спомнете нещо оттам, бихте могли да ги впечатлите. Друго със сигурност, според мен ще ви питат защо искате да напуснете настоящата си работа, ако работите в момента и тук трябва да отговорите
позитивно и вместо да посочвате проблемите в позицията си или на сегашният ви работодател, най-добре ще е това да наблегнете, че в момента позиция, за която кандидатствате, е по-подходяща на този етап за вашето кариерно развитие. Други въпроси, които ми идват на ум са, примерно, какви са вашите силни и слаби страни, кой е най-големият ви професионален провал или пък най-голямото ви професионално постижение и защо, как се справяте с конфликтите на работно място. И на последно място, със сигурност ще ви питат, 100% съм убедена, дали имате въпроси към тях. Тук дори да нямате, измислете 2-3 въпроса предварително, според мен, които да им зададете. Може да са абсолютно всякакви, без да се притеснявате, като например, може ли повече информация в екипа, който бих работила, или дали предлагат някакви годишни обучения или тимбилдинги. И също супер въпрос според мен е как би протекал един мой типичен работен ден, ако започна в вашата компания. Това последното за един типичен работен ден е много важно за ученик или студент, който няма опит. Не се притеснявайте да питате. На интервю вие също имате права. Не само задължение да отговаряте като робот, въпрос-отговор, въпрос-отговор. Вие също имате права и може да питате това, което ви интересува. Ти каза за предходно работно място, но ако няма такова предходно място, ако ученика не е работил и нищо не може да каже, трябва да изтъкне своята активност в ученическите години. Да каже, аз съм бил доброволец както аз давам пример на Франкофоли, френския концерт, аз съм участвал в езикови състезания, аз съм участвал в спортни състезания, бил съм доброволец в БЧК, изкарал съм курс по каквито са силните страни и интереси. Така че не се притеснявайте, скъпи ученици, ако нямате опит. Много често казвам, вие пишете вашето CV в ученическите си години и от вас зависи да има какво да попълните на първо място и да има какво да разкажете, когато сте на интервю. Да, също и да не забравяме, че макар че ви интервюират, със сигурност сте притеснени, вие също интервюирате интервюиращият, така че не се притеснявайте да задавате въпроси и дори тъкмо да завършвате. Помня на това интервю в FAData Pro, буквално като ме питаха какъв предишен опит имам, ако имам, казах им, че нямам, но съм била изключително проактивна в последните години в гимназията, явявала съм се на литературни конкурси, на олимпиади по история, по математика съм ходила, че няколко зипа съм ходила по биология, по химия, по физика и всякакви такива неща, които според вас най-вероятно не са кой знае какво, защото всеки ги прави едва ли не, но според мен ще направят впечатление най-малкото, че сте проактивни и ви се занимава извън училище. Така че съвсем спокойно може да изтъкнете тези неща от CV-то ви. Чудесно, чудесно. Всичко, за което аз всеки ден говоря и повтарям, CV-то не трябва да е само с вашите оценки от училище. От тогава до сега ситуацията на интервютата още повече е променена. На HR-ите, които интервюрат, са много достъпни, много човечни и не се притеснявайте да казвате истината, защото каквото и да се опитате да промените на интервю, за да бъде във ваша полза, рано или късно това се разбира в работата и не е добре първото впечатление да бъде такова. Най-вече бъдете себе си, защото точно така. Колкото да е клиширано, по-добре да бъдете себе си и да не ви изберат. Знаете, че вашият работодател да не е първи, втори, третият, ще е вашият човек, така че не се притеснявайте. Точно така. Ти спомена езиковите тестове на предварителния етап, така да кажем. На това устно интервю имаше ли нещо друго, свързано с владеенето на езиците? Ами, да не ви излъжа, но по мои спомени не.
по-скоро говорихме с какво ми се занимава, понеже съм на 4-часов работен ден, дали бих имала интерес след някакво време да мина на 8 часа работен ден и всякакви такива неща, но доколкото помня, само ми казаха, че съм се справила много добре на езиковите тестове и следва интервю, и понеже имаме няколко HR-а, но се падна българин, си говорихме на български тогава. Чудесно. И на каква позиция започна ти? Как се казваше тогава позицията? Договорът ми, когато започнах, беше за 3 месеца първоначално, за лятото, юли, август и септември, като по никакъв начин в началото не сме говорили да продължавам след това, но аз естествено много се надявах да ми предложат след изтичането на 3-месечния договор, трудов договор на 8 часа. И за моя радост... Как се казваше самата позиция? Позицията в началото? Честно казано, не помня. По-скоро Data анализатор, мисля, че се казваше. Добре. И бях в различни проекти, помня в началото, като примерно ако във вашият проект ви трябва човек за френски следващите 2 седмици, след като съм готова, ме прехвърляте на ваш колега, който също му трябва човек за месец с френски. Междувременно, ако знаете, че на някой друг му трябва човек с френски също, и междувременно, ако имам време, помагам. Общо взето, според мен ме пробваха в различни проекти, за да видят в кой се представям най-добре, и така и стана накраят на 3 месеца, че ме предложиха в този проект, който явно съм се представила най-добре, в който съм и до ден днешен. И мина на 8 часа, беше дистанционно. Важно е да уточним, че през цялото време, от началото, всичките ти позиции в тази фирма са били дистанционни. До ден днешен продължаваш да работиш. Да, абсолютно дистанционно, интервюто, тестовете, макар че бях в Пловдив, имаме офиси в София, Пловдив, Търново, Бургас. Но въпреки това компанията е окей, ти напълно дистанционно да работиш. При нас съм в София, съм ходила в офиса 5 пъти, може би за 5 години, откакто живея тук, и то най-вече да се видим с колегите, така че за тях не е никакъв проблем. И в краят на септември месец ми предложиха от началото на октомври да започна на 8 часа на трудов договор, на пълен работен ден в Due Diligence проекта, като junior аналист, което е младши анализатор. И така започнах, и по-малко след година, през август 2018 година, от junior анализатор станах просто анализатор, което означава, че правях абсолютно същото, но бях много по-самостоятелна. И няколко месеца след това, началото на 2019 година, ми предложиха позицията, която заемам и до днес, Project Coordinator, което означава координатор на проект. Това в рамките на, доколкото аз сметнах, на 2 години. През няколко месеца промяна, растеж нагоре по кариерната стълбица с 2 езика. Скъпи ученици, чухте ли как се случва? Идеята на този вебинар е да бъдете уверени в езиковите си способности, за да вървите нагоре по позициите. Днес казваш, че си проектен менеджер. Позиция координатор проекти. Да, съжалявам. Аз и на първия ни разговор се обърках в тези 2 позиции. Може ли да обясниш разликата между проектен менеджер и координатор проекти, като уточняваме, че тази разлика важи за вашата фирма и че всяка една фирма в аутсорсинг сектора разбира по различен начин тези позиции? Твоята позиция на координатор проекти с какво е свързана? Какви са твоите ежедневни задължения? Лично в нашия проект сме 3 координатори и около 60 анализатори, като всеки един от координаторите заема различна роля всяка седмица. Тоест, всяка една от нас може да заема различна роля, но имаме ротационен принцип и за да не става скучно, се разменяме всяка седмица. Естествено, приоритетите ни всекидневно се променят. Това, което правим всеки ден, е приемаме клиентски заявки и запитвания, раздаваме нови заявки на анализаторите в екипа, като това включва детайли по всякакви заявки и задаване на крайен срок за приключване на всяка задача.
и ако този срок, примерно, не се спази, трябва да уведомим прекият ръководител да погледне с анализатора какво се случва и дали всичко е окей. Друго, което правим, е да отговаряме на въпроси от анализатори за вече назначени задачи, като често пъти трябва отново да пишем на клиента, за да го обсъдим с него и след това връщаме отговор на анализаторът. Друго, понякога примерно при нас най-вече го прави проектният менеджер, но понякога също така и ние, ако го заместваме, планираме вече както нови, така и вече приети заявки. И на последно място, но може би най-важно, ние координаторите сме първите, които виждат всякакви новодошли заявки и въпроси от клиенти. Затова е важно още при приемането на заявката да зададем точните въпроси към клиента и ако има нужда да уведомим екипа най-вече, защото много често, както и днес, дори имахме спешни заявки, а те трябва да се приоритизират и трябва най-бързо да отговорим на клиента. Относно проектният менеджер при нас, той е един и бих казала, че той отговаря по-скоро примерно при нас той планира новодошли заявки и също присъства лично на различни срещи с клиентите. Тоест по-скоро ние се занимаваме повече с анализаторите, а самият project менеджер занимава с срещи с клиенти. Също така и обновява постоянно процесите в самият due diligence екип. Ако нещо примерно не смятам, че е окей, бих понякога писала за него да обнови гайдове, да напише алърти към целият екип, да знаят ако нещо се променя. Един вид, той не е наш пряк ръководител, но ние също отговаряме и пред него. От твоето изказване извеждам на преден план много важните умения, за които често говоря на моите обучения по кариерно ориентиране. Първо, бъдете честни в екипа си. Второ, научете се да спазвате срокове, защото в тези аутсорсинг фирми в този сектор това е изключително важно да се работи и да се спазва срока на поставената задача, крайен срок на проекта и така нататък. И не на последно място, едно от важните неща са техническите умения. Вие във вашата фирма с какви програми по-общи работите? Предполагам повече Excel? Да, използваме Google Drive като цяло, Word, Excel. Отскоро започнахме и Jira платформата да използваме за това асайнване на заявки. Там както анализатори, така и ние, така и по upper management могат да видят всичко какво се случва в проекта. И не на последно място, разбира се, използваме платформите на различните клиенти. Да, те ги предоставят. Да, в които доставяме докладите. Когато задача е готова, влизаме в платформата и посредством опции там, по този начин доставяме задачата и може да се види дедлайн, кога е доставен, дата и така нататък. И може да следи от всички това. Развитието както на меките, така и на техническите умения се случва всеки ден в този сектор. Ти със сигурност много си се променила. Чувстваш се добре във фирмата, чувстваш се оценена, финансово включително. Какво друго ти предоставя фирмата като допълнителни стимули, като мотивация, придобивки? В момента фирмата предоставя допълнително здравно осигуряване. На всеки 3 месеца имаме бонусна система и ако са достигнати, всеки един от нас, ако си достигнал таргетите, разбира се, получава бонуси. Имаме готини коледни партита, също бих казала. Също за мен най-важното, като оставям всичко това на страна, е екипът и обученията. В момента екипът в който аз работя, се чувствам, може би най-добре съм се чувствала в момента, отколкото предните години. И екипът за мен е най-важното и това, което също предоставя са тренинги. Миналата година мисля, че голяма част от екипа взехме ИКА сертификат, който е точно това, което правим за KYC,
Know Your Client и EDD, Enhanced Due Diligence сертификат, който е световно признат. И да, това е за момента. Трябва, нека с това положително тренинги, развитие, подкрепа, как се чувстваш ти в екипа, да бъде нашия така, завършик на ползотворния разговор, за да имаме време и за въпроси. Как да обобщим? Какво да кажем на студентите и на учениците? Скъпи студенти и ученици, първо, бъдете активни. Пишете всеки ден вашето ученическо или студентско CV. Посещавайте кариерните форуми. Търсете изява за развитие. Бъдете честни, когато попаднете на правилното място. Бъдете отворени за развитие, не преставайте да учите и вървете нагоре по кариерната стълбица, така както Славена го е направила и в момента се чувства професионално и лично удовлетворена. Да, тук също бих добавила, както вече споменахме, всеки един от нас да продължава да търси стажове, като знам, че повечето са неплатени и не всеки може да си позволи лятото 2-3-5 месеца да работи неплатен стаж, но в момента в JobsBG има над 300 обяви за стажове. Проверих преди вебинара, за да мога да ви уведомя, като половината погледнах, че са на един месец, така че един месец неплатен стаж, мисля, че съвсем е окей, всеки би могло да си позволи, като повечето дори бяха в световно известни фирми, които, ако се стараете, според мен могат да ви забележат. Другото, което е много важно, да се запишете, според мен, на менторски програми, които знам, че също вие сте част. Mentors the Young, тя е за ученици и студенти между 18 и 25 годишни, и също така ABLE ментор програмата, която е по-специфично за ученици в 10 и 11 клас. Сертификатите също говорихме, че са много важни, примерно за френски от Франколандия, или ако се интересувате от IT, маркетинг, дизайн, тип софтуни платформи предлагат цялостна програма, като първият курс е винаги безплатен, така че дори да запишете маркетинг, първи курс и не ви хареса, винаги може да се отпишете и няма да платите нищо за това. Ако ви интересува... Възможностите са много. Скъпи ученици и студенти, надяваме се да сме ви били полезни с нашия разговор с историята на Славена. Да ти даде толкова много съвети и толкова много практическа насоченост. Много ти благодаря. Оставяме време и за въпроси и за отговори, които няма да бъдат включени в този запис. И се надяваме, пожелаваме на всички успех. Търсете своето място. Аз така бих завършила. Търсете своето място. Супер завършък. И аз благодаря и надявам се, поне ако на един съм помогнала, ще се бъда много щастлива. Аз също. Приятна вечер на всички. Тоест избързах, не е приятна вечер. Сега започваме с въпросите, но аз ще спра записа.